А квадратчето не подкрепям никого, се оказа, че би няколко от кандидатите. Визирам Дончева, визирам реформаторите, визирам Ивайло Калфин, да. Така че мисля, че той има своето място в политическата координата. Ами не, очакваше се между другото то да е много по-голямо, по-високо да е това недоволство, но пък ролята на отдушник в случая изигра референдума, така че той, според мен, той вод намери израз там, за да може тук вече целево да отиде към някой от кандидатите. Ако референдум, ще да е много по-високо процента? Така смятам, да. Референдума, виждате, че той показа едни страхотни резултати. Еднозначен резултат. Българите искат промяна. Това е сигурно, което може да се каже самия факт, че толкова много хора гласуваха на референдума и толкова много хора подкрепиха, най-вече най-много подкрепа отида за третия въпрос, за субсидиите на политическите партии. Там има обществен консенсус. Тук не става въпрос, според мен, толкова за парите, колкото за да се изрази недоволство от тия партии, от начина им на функциониране и да се каже, че имаме нужда от нови, че не мога да се продължава така. Много деликатен е въпрос с мажоритарната система. Той е свързан с много голяма експертиза. И не само по начина, по който ще бъде въведено, но и по резултатите, които евентуално биха възникнали. Деликатността идва от там, че в един момент при чиста мажоритарна система може да останем с две партии, които да се превърнат в едно статукво, което после не може да бъде бутано. Тоест, първия по резултат, колкото и да е малък преди един раздробен вод, може да вземе цялата власт и повечето мандати в страната. Така че мажоритарна система в чист вид, според мен, е опасно да се въвежда в България. Може би трябва да се търси някаква... Чак толкова, пак е опасно. Може би някаква смесена система, мажоритарна и пропорционална, но това трябва да мине през една, според мен, и конституционна промяна на самото устройство на държавата. Не към днешния модел, защото ми се струва, че при това население, което имаме в момента, 240 депутата са ни прекалено много. И за контрол, и там се получават едни анонимници, които виждате, че аз в момента нито съм ги чувал цели парламентарни групи, нито знам какво мислят, нито могат едно интервю да дадат, хеле пък да говорят за политика, за което получават пари, или дори някаква експертиза да демонстрират. Мажоритарното гласуване е деликатен момент, трябва да стане чрез много голямо и задълбочено обсъждане между експерти, между политически сили, и според мен трябва да е балансирано чрез смесена система, да има и пропорционален елемент и мажоритарен, за да не се стигне до изкривявания, да побългарим цялата работа. И защото ние ги казваме, че топлата вода открита, няма нужда ние да откриваме, къде бихме могли да вземем добрия пример? Ами добрият пример бихме могли да го вземем, знаете, когато българската държава се създавала 1879 година и се е писала Конституция, тя е почти буквално преписана от Белгийската Конституция. Няма нужда в момента да правим такова нещо директно, но може да вземем добри примери от избирателните системи на други европейски страни. А отделно ние натрупахме достатъчен опит. Ето, според мен, една система, която съществува в Сърбия конкретно за пропорционалното гласуване, да се гласува с една единствена листа за цялата страна. Там има 250 депутати, гласуваш за една листа от 250 депутати. При нас, ако разделим депутатите на мажоритарни, половината избрани, и на пропорционални, може да вземем половината да се избират по тази система. Чрез държавата, която да има един избирателен район. Това също ми се струва разумно, за да се намалят тия разлики в избирането на депутати. На някои места тежестта на един депутат е 15 000 гласа, на други се избира с по 800 гласа, което вече създава огромни диспропорции и дисбаланси в представителността.